Скъпи гости и приятели, за вашето добро настроение тук на нашата сцена ще излязат духов оркестър Монт Мюзик. Талантливите музиканти от Монт Мюзик са подготвили специална програма, която ще ви потопи в света на музиката с разнообразие от мелодии и обичани български народни песни. Техните изпълнения винаги създават незабравима атмосфера и носят радост на публиката. Нека приветстваме с бурни аплодисменти духов оркестър Монт Мюзик и да се насладим на тяхната музика.
Благодарим ви. Скъпи гости и приятели, имам удоволствието да ви представя едни от най-добрите пазители на нашата фолклорна традиция. Гайдарски състав Войводите с ръководител Атанас Младенов. Войводите са известни със своите впечатляващи изпълнения,
които възраждат духа на българските традиции и обичаи. Под вещото ръководство на Атанас Младенов съставът успява да плени сърцата на публиката с виртуозните си изпълнения и автентичния звук на гайдата. Традиция и майсторство, гайдарски състав, войводите съхраняват и популяризират уникалния български фолклор, представяйки богатството на нашата музикална традиция. Да бъде!
Благодарим ви. Здравейте, аз съм Христина Ненкова. Аз съм Беатрис Александрова. За нас е голямо удоволствие, че имахме възможността да изпеем тази прекрасна емблематична песен "Излел е Делю Хайдутин" с гайдарски състав Войводите. Благодарим ви от сърце. Също така искаме да благодарим за поканата на Асен Асенов да участваме в първи национален събор "Среща по тантурски вкус и традиции". За нас е голямо удоволствие и се надяваме нашата фолклорна програма от обичани народни песни да ви хареса. Скъпи гости и приятели, представяме ви Беатрис Александрова и Христина Ненкова, талантливи певици, които украсяват нашата сцена днес. Беатрис е една от изгряващите звезди на българската музикална сцена. Със своя уникален глас и харизматично присъствие, тя вече е завладяла сърцата на публиката. Независимо дали изпълнява народни песни или съвременни хитове, Беатрис винаги впечатлява с професионализъм и емоционално изразяване. Аплодисменти! Христина Ненкова е другата млада надежда на нашата сцена. Със своята страст към музиката и изключителен талант, тя съчетава в изпълнението си както традиционни фолклорни елементи, така и модерни звучения. Христина е позната със своето енергично и завладяващо пеене, което никога не оставя публиката безразлична. И двете певици са пример за отдаденост към музиката и стремеж към съвършенството. Те не само пеят, но и живеят чрез музиката. Аплодисменти! Съм засънила на речица бела и момина, а мома се чудом чуди, милно и е да го буди, драго и е да го гледа. А мома се чудом чуди, те жалила, ставай лудо черанина, милно ми е да те будя, ала слънце веке иде, ала слънце ке ни види. Милно ми е да те будя, слънце ке ни види.
тяжко пиле. Море не видели, юнак да премине. Яне лепело гърло, Яне ле кротко ягне. Юнак да премине с 9 люти рани, с 9 люти рани, сите куршумли. Яне лепело гърло, Яне ле кротко ягне.
тебе го каза смяна, а пък на мене отмяна. На губата ти приляга, на сърце звезда голяма. На губата ти приляга, на сърце звезда голяма. Ходил съм, мамо, любил съм, ала не смея да кажа. Ходил съм, мамо, любил съм, ала не смея да кажа. Хубава мома Петранка, тя ми е, мамо, на сърце. Хубава мома Петранка, тя ми е, мамо, на сърце. Ма има свита розбица, едно ми малко момиче. Ма има свита розбица, едно ми малко момиче. Драгане, синко, драгане, и той ли да те науча? Драгане, синко, драгане, и той ли да те науча? Майка ти, синко, кадърна, две люки, синко, да люлей. Майка ти, синко, кадърна, две люки, синко, да люлей. Ма да ти буче на сърце още померак. А да ти буче на сърце още померак. Благодаря. Маро, марике, мори фидан бойлике, колко си мало мори, толкова си
ясно викаше, къде си любе, Ивано, Ивано, да си хорото разкрасиш. Хей, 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 брей, хубава бяла Ивана, хей, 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 брей, хубава бяла засмяна. И така, след прекрасното изпълнение на младите талантливи девойки, предстои да започнем церемония по награждаването на нашите корбан-чорби. Нека поканим първо нашите гости кулинари на сцената. Заповядайте. Аплодисменти, благодарим. Чуваме ви, нищо, че сме толкова далеч. Също така, нека поканим организаторът на първия национален събор, среща по тантурски вкус и традиции, Асен Асенов, за да връчи наградите на нашите участници. Аплодисменти, благодарим. И така, започва награждаването. Трето място връчваме на участниците от Добър идеал. Аплодисменти. Тук са всички. Така. С връчването на тази грамота ние изразяваме нашата признателност и благодарност за приноса на нашите участници в събора. Благодарим ви, че споделихте с нас вкусовете, традициите и културата на България. Аплодисменти, благодарим. Това е за вас. Заповядайте. И така, става все по-напрегнато. Второ място се връчва на участниците от драматична музика. От Горско Ново село, честито, също с тази грамота. Благодарим, че допринасят за нашия събор, въобще за нашата култура, за традициите и вкусовете на България. Аплодисменти! И сега каква изненада за всички. Първо място печелят виноград. Аплодисменти! Ние от екипа на Националния събор ви пожелаваме на първо място да сте живи и здрави, да сте все така усмихнати и да пазите нашата култура и традиции и всички да си живеем заедно и въобще да ни е много, много хубаво. Благодарим ви. Но, мислите, че е приключило, но не е. Имаме и още една награда. Забравих да спомена, че комисията, която оценява всичко това, са не кои да е, а нашите скъпи прекрасни гости и приятели, които опитаха от вашите вкусни госби. Благодарим и на тях. Аплодисменти за вас. Благодарим. И така, още една награда имаме, която е специалната награда за най-добър кът. И тя отива за... За кого? Точно така, за Добър идеал. Честито! Имате още една награда, да сте живи и здрави и все така усмихнати и лъчезарни. И така, нашата фолклорна програма продължава с група за автентичен фолклор към читалище Лев Николаевич Толстой, 1890 година, село Виноград, с ръководител Георги Рашков. Те ще ни изпълнят 4 песни: Я дай ми було, Ганчицеле, Маринчице и Направи село Мостове.
И така, а нашата фолклорна програма продължава с изпълнението на Даяна Константинова. Народно читалище Христо Ботев, 1872 година, град Нови пазар, клас Народно пеене с ръководител Ралица Райчева. Мястото ти е сторено, мястото ти е сторено, ала ти време минало. Байнеле, бате, Иване, мястото ти е сторено, мястото ти е сторено, ала ти време минало. Ти време минало, като на дърт кон пушия, като на дърт кон пушия, като на биво кирия. Стангеле голям дяволе, стори да свидна до твоето дясно коляно. Овчар през гора вървеше, Мари през гора, през буковина, сиво си стадо пасеше, Мари на гората думаше. Отново се връщаме и искам отново да ви представя нашите две талантливи певици, Беатрис Александрова и Христина Ненкова. Нека ги посрещнем с бурни аплодисменти, нека се насладим на техните изпълнения и да се потопим в
магията на музиката, която ни обединява и вдъхновява. Аплодисменти! Сега искаме да поканим всички вас на едно голямо българско хоро с една прекрасна песен Гергана Пилешарено, с музика и аранжимент Александър Райчев от репертуара на Бинка Добрева и текст Петко Рачев Славейков от Извора на Белоногата. Видиш ли долу полето, там било село Бисерча, там се родила, живяла мамина мила Гергана. Тарам тарам тарарарам, тарам тарарарам, тарам тарам тарарарам, тарам тарарарам. Гергана Пилешарено, Мари Гергана Кроткова, Ганце Гергана Пилешарено, Мари Гергана Кроткова, Ганце. Гергана още Никола, двамата лика прилика, двамата млади зелени, един за други родени. Таран таран тарарарам, таран тарарарара, таран таран тарарарам, таран тарарарам. Гергана Пилешарено, Мари Гергана Кроткова, Ганце Гергана Пилешарено, Мари Гергана Кроткова, Ганце. Рано ранила Герганата сина изворотите, везир пред чадър седеше и на Гергана продума. Тарам тарам тарарарам, тарам тарарарам, тарам тарам тарарарам, тарам тарарарам. Гергана Пилешарено, Мари Гергана Кроткова, Ганце Гергана Пилешарено, Мари Гергана Кроткова, Ганце. Якайте бяла българко на Стамбулката заведа, Самуея го знаменето, където съм родена. Тарам тарам тарарарам, тарам тарарарам, тарам тарам тарарарам, тарам тарарарам. Гергана Пилешарено, Мари Гергана Кроткова, Ганце Гергана Пилешарено, Мари Гергана Кроткова, Ганце. Смая са везир с Гергана, пусна момата свободна, после запомен поръча извора, чешма да стане. Тарам тарам тарарарам, тарам тарарарам, тарам тарам тарарарам, тарам тарарарам. Гергана Пилешарено, Мари Гергана Кроткова, Ганце Гергана Пилешарено, Мари Гергана Кроткова, Ганце. Специални награди за двете млади девойки, връчени от самият Асен Асенов. Аплодисменти за цялостен принос към нашия първи национален събор срещи по тантурски. И така, продължаваме с народен танцов състав към читалище Лев Николаевич Толстой, 1890 година.
село Виноград, които ще ни изпълнят два танца. Първият се казва 100 гайди и след това Граовско хоро. Начало!
И така, бурни аплодисменти за народен танцов състав към читалище Лев Николаевич Толстой. Останете на сцената, ако обичате, защото самият организатор на целия този събор среща по тантурски. Сега ще ви връчи грамота, с която ние ви благодарим за цялостния принос към фолклора, че пазите нашите традиции и че сте част от това събитие днес. Благодарим ви! Той е солист на оркестъра за българска народна музика при Българското национално радио. Участва в редица международни музикални проекти. Солист е на оркестрите за народна музика Сияние, Багри, Оазис Лайв Бенд и други. Тази вечер представя свои авторски композиции, някои от които ще прозвучат за първи път. Насладете се на букет от разнообразни жанрове в авторската музика на господин Георги Добрев. На добър час!